Здравейте, хора! Аз съм Кристина. Аз съм Андрея, а ние сме хвърчащите сестри. Та в този клип ще ви покажем Сляпо рисуване. и ще бъдем с затворени очи, в смисъл с завързани очи с шалове. Оп, падна другия шал. Ще теглим лищата от това контейнерче и трябва да го нарисуваме, а другата трябва да го размахне. Сега Криси първа тегля от вълшебния контейнер на късмета. Тегля го с любов. И не казвай какво е. Сега съм си изтеглила. И си прочитаме и не показваме какво пише на лище. Моето е много лесно. Твоето трудно ли е? Още не съм го разгънала. Моето е лесно. Жил. Добре, прочетох моя късмет. Добре. Си завържем очите с шал. Сме на някакви... не знам какво. Много сме гадни. Сега смъкваме тениски, това шаловете и почваме да рисуваме. Вземаме молевите и почваме. Когато сме готови, ще ви кажа. Аз съм готова и сега чакам Кристина. Хора, ето го моето. Което е на Криси. Криси, чакай си. Ето го моето пак. Криси, познай какво е моето. Твоето е тениска. Да, това беше лесно. Сега ето на Криси. Твоето е мече. Браво! Сега теглям от том. Да тегля и аз. Том. За малко пак да ги разпилеем. Сега моето е... Може да се справя с моето. Моето е ужасно странно. Не знам за нея. След малко ще знаеш. Сега слагаме шалите и почваме. Отново сме смешни. Да, и сега почваме. Да рисуваме. Аз съм готова. Ето го моето, което не е на това, което много прилича. А ето го моето, което никой не може да го разпознае. Пълна драсканица. Съжалявам, хора, но не мога да рисувам затворени очи. Аз пък се мога. Добре, какво е ето това? Кукиче? Не. Дай пак. Да си кажа ли? Не. Кукичка? Не. Чадър? Да. Баси чадъра. Познай какво е моето. Мивка? Не. Квадрат? Не. Шапка? Не. Предавам се. Контакти. Баси контакта! Отново сме като пирати, готови. Сега теглим, за малко да забравим. Моето е нещо зелено. И моето е такова. Моето е много лесно, даже и красиво. Да видим моето. Аз се справя с моето. Да не ви пречи. Моето е толкова готино. Слагаме и почваме да майсторим. Нарисувам отдолу. Хора, аз съм готова. Ето го. Хора, аз също. Моето. Дай да видим. Ето го. Познай какво е. Пеперуда. Да. Добре, кога съм затворил очи? Добре, ето го. Твоето е... Ето го моето. Пеперуда. Да. Ето на Криси. Твоето е дух. Не. Мивка. Не. Телефон. Да. Баси телефона. Това причина дух. Теглим от късметлийската контейнер. Късметлийския контейнер. Ой, моето пръкна. Много се го намерих. Моето е розово този. И моето. Моето е лесно. Надявам се. Моето е вкусно. Моето не е много вкусно. Сега отново си слагаме късметлийското нещо. Късметлийския шал. И
почваме. Аз забрех листа. Ето го моето. Ето го неето. Твоето е сладолет, нали? Моето. Твоето е лодка. Не. Ябълка. Да. Добре, хора, това беше от нас. Надявам се да ви хареса. Не забравяйте да харесате Коментирайте. и абонирайте. Това беше от нас. Обичаме ви. Чао!